Здравейте! Времето отново се разваля. По високите западни полета и пред Балкана вероятността от слани остава висока. През нощта срещу събота почти на цялата страна облачността ще е разкъсана и на много райони ще преобладава ясно време. Минималната температура в североизточните райони ще бъде около 1 градус, а в източна България ще достигнат до плюс 5. След обяд над планинските райони ще се развие купесто дъждовна облачност и на много места, предимно над планините и в Дунавската равнина, ще превали дъжд. Максималните температури ще бъдат между 12 и 14 градуса. Облачността ще се задържи променлива и на места след обяд ще превали слаб сняг. Максималната температура на височина от 1200 метра ще бъде около нулата. На 2000 метра около минус 3 градуса. Началото на другата седмица ще започне с ниски сутрешни температури. Времето ще се задържи все така студено за месеца. Такова време ни очаква. Благодарим ви, че бяхте с нас.